Ключов свидетел по делото срещу обвиняемия за фаталната катастрофа на булевард Черни връх Георги Семерджиев отново не се яви в съда. Става дума за жената, за която се твърди, че е била зад волана по време на инцидента. Подробностите от Антония Яворова. Здравей! Добър вечер. На предишното заседание в залата дойде свидетелка, която съобщи, че по време на удара е била на задната седалка в колата. По нейни думи, зад волана е била непозната за нея жена. В съдебната зала стана ясно, че това е Елена Йорданова. В продължение на месеци съдът се опитваше да я открие, но без успех. А делото върви към финал и на втора инстанция. Адвокатът на подсъдимия твърди, че се е чувал по телефона с предполагаемата шофьорка. Само сме се чували по телефон да предадеме кога и къде да дойде. Не сме се виждали. За съда тя остава неоткриваема, а магистратите са категорични. Защитата на подсъдимия е имала достатъчно време да осигури Елена Йорданова като свидетел. Аз нямам как да я доведа пред съда на сила. Нали? Този ключов свидетел е Елена Йорданова в главата само на Семерджиев и на неговата защита. И въобще дали съществува такава жена с тези имена, тъй като тя един път беше в Александровска болница, после съда не можеше да я намери там, където и казаха адреса. Оказа се, че няма такава адресно регистрирана жена и според мен това е просто едно разтакаване. За сега версиите на Семерджиев относно случилото се променят няколко пъти. И аз и прокуратурата коментирахме днеска в пледоариите, че защитата на Семерджиев непрекъснато сменя това. Той е първо отвлечен, второ млади и красиви момичета, тест драйв на автомобила. Сега ще видим, ако потвърдат присъдата на Върховен съд, кой ще излезе. Подсъдимият и днес отрече да е шофирал в нощта на инцидента. На първа инстанция той беше осъден на 20 години лишаване от свобода. А дали тази присъда ще бъде потвърдена, изменена или делото ще бъде върнато за преразглеждане, съдът ще реши в срок до 2 месеца. За BTV новините, Антония Яворова.